11 август 2026 година, остров Кос. Намираме се на площад Елефтерия, сърцето на Кос Таун. Пред нас е джамията Дефтердар, един от символите на града. Сградата беше сериозно повредена по време на опустошителното земетресение през 2017 година на остров Кос, когато падна минарето на джамията. Сега, 9 години по-късно, сградата отново е възстановена в оригиналния си вид и напомня за отоманския период на острова и за присъствието на додиканезите. Остров Кос, джамията Дефтердар.